Част от сирийската общност в София избра нестандартен начин да протестира против режима на Башар Асад в Сирия. Собственик на дюнерджийница направи шапки с българското и сирийското знаме на бунтовниците. Неговите служители ги носят постоянно. Повече в следващия репортаж. Протестите пред сирийското посолство се пренесоха навсякъде. Защото искаме свобода. Това наистина е за свободата в Сирия. 40 години режимът продължава да съществува. Нямаме никаква свобода, нито политическа. Нямаме свобода в нищо. Децата излезли на улицата да протестират свободно. Идва армията и стреля по тях. Това са невинни деца. Фахит Иса е родом от град Хомс. В София има дюнерджийница. Мъжът с тъга показва снимката на стената. Тя е на площада на свободата. Монументът е пренесъл в своето кафене. Това е един символ на град Холмс, тъй като в 2 без 10 бяха убити между 300 и 400 човека на 19 април миналата година. Те стоят там и искат свобода. Бяха повече от 50 000 човека. Фахит няма да изтегли семейството си от Хомс, защото вярват, че и те, като всички останали сирийци, трябва да живеят там. Защото това там е техният дом. За БНТ София, Александър Марков. Сирийските гранични полицаи върнаха мирен конвой с близо 200 емигранти. По-голямата част от младите сирийци живеят в България, Холандия и Съединените американски щати. Демонстрантите се опитаха да преминат границата с Турция, за да доставят хуманитарни помощи на пострадалите от репресиите на режима и да поискат